أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес ние четохме Ид намаз, Байрам намаз и сега има петък, когато Байрам и петък има в един ден. Тогава от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям има съвет. Онези хора, които искат освен петъчната молитва, те само да се молят Ид намаз, другия намаз, Зухр намаз, но също има това. На едно време пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ние ще рецитираме петъчния молитва. Той се моли петъчната молитва. Затова на Мир Сахиб аз казах, че онези, които искат да се молят Зухр намаз, те колективно да се молят, да не се молят петъчната молитва. И повечето хора в сегашното положение не могат да се събират в къщите, както те преди се молят петъчната молитва. Те може да се молят в къща, но ние тук, починявайки традиция на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ние се молим петъчната молитва. Муслим Ауд един път беше Идул Азха и петъчната молитва. И различните хора казаха различните неща да се молим. Хората казаха да не трябва да се молим Зухр намаз. Но той се моли петъчната молитва. И той дал много хубавия отговор. Онези хора, които искат да се молят Зухр намаз, каза, че колко раздава нашия Бог, че той ни е дал две Байрам, и който има две и хляби, два пъти хляби има за него с масло, тогава той ще вземе това. Защо той ще откаже? Или ако той има, пророк саллаллаху алейхи ва позволи, че ако има някакви проблеми, се моли Зухр намаза, не се моли петъчната молитва, тогава другите не трябва да псуват на него. И има такива хора, които могат да се молят Байрам молитва и петъчната молитва. Другите не трябва да обвиняват на такива хора, че те не взеха полза от позволението. Има позволение, но ние гледаме традиция на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че той се моли петъчната молитва. както казах, че ние
Сега песенята молитва се молим и хутбето ще бъде кратко, накратко. Няколко статии взех от обещания Масия алейхи вассалам, в който обещания Масия алейхи вассалам каза защо Бог му изпратил на своя джамаат с пророк саллаллаху алейхи вассалам, че те вярват в че пророк саллаллаху алейхи вассалам е последният пророк и е жив пророк и има неговите много думи пълни със знания и мястото на пророка саллаллаху алейхи вассалам излъчва от тези думи. Нашите врагове ни обвиняват, че ние вярвайки на обещания Масия алейхи вассалам, наузбилла, че не даваме на пророк саллаллаху алейхи вассалам това място, което има. Срещу нас има, те се гордеят, че те правиха в парламента такива закони, че ние, че трябва да пишат думата Хатмун Набиин с титлата Хатмун Набиин с пророка саллаллаху алейхи вассалам и показваме, че ние колко обичаме. Ако техните сърца наистина свидетелстват на техните дела и те подчиняват думите на пророка саллаллаху алейхи вассалам, това е много добре. Но техните дела, те са хиляди мили далече от това учение, което пророк саллаллаху алейхи вассалам ни дал. Ако по времето на пророка саллаллаху алейхи вассалам се връщайки там, това учение, красиво учение, ще гледаме, и който той ни е дал и подчинявал, това мусулманин няма да режи гърло на другия мусулманин. И имама на епоха и слуга на пророка саллаллаху алейхи вассалам, тогава те ще влязат в неговия байт. Те мислят, че те думата на Хатмун Набиин, че трябва да пишат, правейки такъв закон, те ще имат успех и ще спират работата на Ахмадите. Тези хора, които са сляпи от разума си, че Ахмадите най-повече те знаят за мястото на Хатмун Набиин и това ни е дал обещания Масия алейхи вассалам. В думите на обещания Масия алейхи вассалам има тази сила, до който те не могат да докосват. В неговата всяка минута, секунда и дело показва, че пророк саллаллаху алейхи вассалам за него пълнен с обичта към него, към пророка. Те не могат да мислят за това. Има много, има статии, неговите думи. Сега две-три ще като пример ще ви представя, че за идването на и за развитието на своя джамаат, разказвайки той каза на мисионерите, че имам две селта за идването ми. Първо, че мусулмани да имат чистота и да станат богобоязливи. Такива мусулмани, които по думата на мусулманин Бог иска от тях със съвършено подчинение да подчинява законите на Бога. И за християните с другия селе, че за християните, че те да не гледат на своя Бог, който не е истинския Бог, и те да забравят на това и да се подчиняват и служат пред истинския Бог. Гледайки на мен, тези хора, защо са моите врагове? Те трябва да помнят, че тази работа, които са светските работи, те ще умират от себе си. Ако аз съм лицемер, имам мърстоя в съответствието си, тогава няма да има успех в такива работи. И резултатът идват веднага,
те ще бъдат убити и изчезнат от този свят. Дали има успех за някакъв лъжлив човек? Инна Аллаха ла яхди ман хуа мусрифун казаб. Инна Аллаха ла яхди ман хуа мусрифун казаб. Наистина Бог не напъства онзи, който е лъжлив човек. उसे हिदायत नहीं देता जो हद से बड़ा हुआ और कज़ाब सख्त छूटा हो. Каза за положението на Казаб मुसरिफुन कज़ाब. да бъде убит. Това е достатъчно, той лъже. Той лъже. हलाकत के वास्ते उसका Неговата лъжа ще унищожава на него. Но тази работа за झूठ जो है उसको हलाक करने के लिए काफी है. показва, че Бог е велик и показва, че неговият пророк, истинският пророк, и той е дървосадено от ръцете на Бога. На него пазят ангелите на Бога. Когато Бог е започнал тази работа, тогава ангелите пазят. Кой има, който унищожава на него? Това е един челендж. Врагове стават, но повече развитие идва на джамата. Помнете, че ако моят джамат е само един като магазин, той ще бъде унищожен. Но ако има от Бога, наистина е от Бога, тогава целия свят, ако ще стане враг, това ще има развитие. И ангели ще се го пазят. Ако няма да остане един човек с мен и няма да помага никой на мен, тогава пак имам доверие, че тази система ще има успех. Аз не гледам на враговете, враждебността. Това трябва да има. Това е задължително за развитието на моя джамат. Няма стане никогата, че пророк от Бога или халиф идва от Бога и хората мълчайки ще приемат на него. Положението на света е различно. Колко е хубав човек, но хората не го ставят на пророка. Те пасуват на него, обвиняват на него. Каза, че това е благословието на Бога, че развитието на нашата система и джамата е повече от това, което хората мислят. Ние гледаме, че в 27 държави има джамат Ахмадия. Когато той каза, те бяха стотици. С благословието на джамата всяка година има хиляди и бете, че целта на този джамат има, че хора да излязат от мръсоти на съвета, да имат истинската чистота и да прекарват живота си като ангелите. Неговите думи, това е нашето задължение. Че да правим себе си като учението на исляма, това е истинският начин. Да затваряме устата на враговете и да имаме успех. И след това съвършена вяра на джамата и истинското подчинение на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, зовейки това обещание, Масих алейхи салам каза, че аз истина ви казвам. И кълня се името наказвам, че аз и моя джамат ние сме мусулманин. И това вярва на Коран Карим и на пророка саллаллаху алейхи ва саллям така, както един истински мусулманин трябва да вярва. Аз една точка да излязам от исляма, мисля, че това е отношение. То унищожение. Колкото благослови, който един човек може да получава, и колкото близостта той иска да може да получава на Бога, то е само свързано с истинското подчинение и съвършено подчинение на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Иначе не. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, оставайки него, няма пъти за доброта. Това е истина, че аз не вярвам, че Масих алейхи салам с тялото си отиде на небето. До сега той е жив. Затова, че вярвайки това, пророк саллаллаху алейхи ва саллям няма има уважение. Аз за една секунда няма да имам търпение да всичките знаят,
че пророк саллалаху алейхи ва саллям почина, когато беше 63 годишен и неговия гроб е в Медина. Всяка година милиони хора хаджи отиват там и за Масия, че няма уверение, че той е мъртъв. Тогава за пророка саллалаху алейхи ва саллям, тогава защо вярва, че казва, че той е починал, че той е погребен. За него то казвате, че той е починал. Разказва за разкази за неговата смъртта, но пред неведниците казвате, че пророк саллалаху алейхи ва саллям е починал. Тогава аз не мисля, че защо не вярвате, че Иса алейхи ва саллям е починал. Сега групи издигват шум, че вижте какво те казват, че те не вярват, че Иса алейхи ва саллям няма да идват, и някои казват, че той е жив на небето. Той каза, че ние нямахме болка. Ако вие за пророка саллалаху алейхи ва саллям, че той е починал така, да сълзи да излизат от вашите очи. И за хатма на Бижин и за глава на всичките пророци, вие казвате, че той е починал, но онзи човек, който казва, че аз не мога да отваря бувка на пророка саллалаху алейхи ва саллям, за него казвате, че той е жив. Но ако казвам, че той е починал, вие се ядосвате. И ако пророк саллалаху алейхи ва саллям беше жив, да казваме, това е правилно, защото той е докарал това съвършено на последствие, който няма другия пример в света. И той ни показал тези примери, които от Адам до сега никой друг човек не показал такъв пример. Аз наистина ви казвам, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, за него същество има нужда за него, за света и на мусулманите, толкова няма нужда от Масия. И вашето същество е това благословено същество, когато той почина, неговите последователи станаха като люди, като не мислили правилно. Аз Умар каза, че ако някой ще каже, че пророк е починал, аз ще режа неговата глава. И Бог дал светлина на Абу Бакър, той събира на всичките и рецитира проповед. Че нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям е един пророк, и преди него колкото пророци бяха, всички са починали. Сега мислите дълбоко, мислейки казвате, че Абу Бакър Сидик разияллаху анху за смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, защо чел този стих и каквото искаше от този стих. И в такава положение, че всичките последователи бяха там. И аз наистина вярвам, че вие няма да откажете, че смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, последователи, сърцата на пророци, последователите имаха болка. И те не искаха да слушат такава вест. Когато в това положение, аз Умар разияллаху анху със силата си, той така се ядосва. Само това, че този стих успокоява на него. Ако той знаеше или имаше доверие, че Иса е жив на небето, тогава той щеше да умре. Той обичаше на пророка. Той искаше пророк да е жив. Как той да може да гледа с очите пред очите си, че той е починал и Масия е жив?
когато Абу Бакър рецитира проповед, тогава той мълчал. Тогава последователите в улиците на Медина рецитираха този стих. Те мислеха, че този стих е откровен днес. Хасан бин Сабит написал поема, в той каза, हसान बिन साबित ने एक मरसिया लिखा जिसमें उन्होंने कहा कुंतुस सवाद अल नाज़िरी आमे अलैक नाज़िरु मनशा че този стих каза, че всичките са починали. Затова Хасан каза, че сега не гледам на смъртта на някой друг. Наистина, пред срещу пророка Салесалесалам няма друг толкова военни, както пророк Салесалесалам. Това беше първото събрание, което каза, че пророк Салесалесалам е починал и Исус е починал. И обещания Масия Алейхиссалам каза, че този човек, който с съществото си, с атрибутите си, с делата си, с думите си и с река на чистота си, той ни дал съвършен пример. С знание и делата, и той беше свършен човек. Не останали атрибут от неговото същество и за истината, и за твърдостта, за знанието и за духовното знание. Той беше пример. Той беше свършен човек. След това каза, този човек, който беше свършен човек и беше свършен човек и беше свършен пророк и дойде с свършени благослови. Заради него идва първото страшния съд и тези хора, които бяха мъртвите, станаха живи. Този благословен пророк Хазрат Хатмул Анбия, след неговото идване хората станаха живи. Този пророк Хазрат Хатмул Анбия, Мухаммад Мустафа, Хатмул Мурсалин, Фахрул Набиин, Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, този е пророк, о нашия любим Бог, и благослови на този пророк. Тези благослови, които от началото на света той не си дал на никой. Ако той нямаше идва в света, това тези малки пророци, които идваха в света, като Юнус, Айюб, Масих, Мариям, Малаки, Яхя, Закария, нямаме нищо да ги показвам, че те са истински пророци. Те бяха любими на Бога. Това е благослови на този пророк, че тези хора също станаха истински хора. Аллахумма салли ва саллим ва барик алейхи ва алейхи ва асхабихи аджмаин. Ва ахиру давана алхамдулиллахи раббил аламин. Нека Бог да ни даде възможността да знаем мястото на пророка саллаллаху алейхи с истинския начин. Давайки тези неща, да хвалим на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, да рецитираме друши за него винаги и пред Бога повече да се навеждаме. И само този начин има, чрез който с делата си и ще влиза обичта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям в нашите сърца. И ще дадем отговор на враговете на джамата, че нашите дела ще дадат отговор на тези враговете. Нека Бог да ни даде възможността за това. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر